Първи международен флейтов конкурс Варна. От 18 до 21 октомври в концертното студио на Радио Варна. Откриване на 18 октомври с концерт на журито в състав професор Лидия Ушавкова, професор Айляо Лудере и професор Сандрин Франсуа. Първият международен флейтов конкурс е част от Европейската музикална академия Варна и под патронажа на кмета на града Иван Портних. Проявата е част от програмата Варна – Европейска младежка столица 2017.